И здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Летка. Ние да играем тия радия, обаче не съм играл много. Виждам, започнахме с някакви айтъмки. Футбол, workbench и наврата. Добре. Гел имаме някакъв. Ей, така ще го оставим. Тук, не знам, няма чест. И хубаво. И отивам на туалетна, дами и господа, но не мога да скипсвам с вратата и това ще го получа малко. Лято. Какво Макс? Няма, имаме един дълдо. Знам защо. Имаме 3. От Макс. Между другото, Макс е брат ми. И искам малко от тази удо да събера, защото според мен ще ми трябва и малко камък, защото ще ни потрябва. Така. Айде, чупса. Ето и бе. Но първо ще взема малко дърт, да мога да се скача. Някой бих казал, това не ти е Майнкрафт да взимаш блокчета, ама пак е възможно. Ето и кой си. Tu има нещо. Там има нещо. Видях. Така, да се изкачим. Така да вземем блокчета, таки. 6. Така. Сега да почнем да слагаме. И за разлика от Майнкрафт и радиото, човекът е голям 3 блокчета и е дълъг също 2 блокчета, докато Майнкрафт Стива е висок 2 блокчета и е дълъг 1 блокче. То своим съм се заклевиш там. Сега ще правим път на ето тук. Да видим кой имаше в ония съндък. Така. Спайн. И сега ще го убием. Килен. Готов. И не дам някакъв хил. Два съндъка са. Еди го убия. Ще да сложа тук. Пасичко. Отпор. То точно там не остана. Който е? Това е въже, бе. Вижте, въже. Тук в той има някакъв флуид. Бомби, айрон, руб и някаква си полшенци. И 20%. Окей. Сега ще слуша той. Така. И тук скачаш много повече от Майнкрафт. Стив. Почти да не казвам колко. Много. Тук тази го води. По-често го взехме. Чуя се къде мога да го взема. Колко било лесно. Добре, сега ето да видим кой има. Тук има Silver Coin. Coin амто. Така. Тук има бутилки. Някакъв еликсир, още желязо. Планетки и две такъви. Energy нещо. Окей. Пустиня. Много шо. Чувах. Т.е. гледах клипове, че в пустините се кидат много лоши монстерчета. Не монстери, ами такъви... Да, пак нещо като чудовища са. Да, снимам още. Само проверявах. Кафето на хален слайм тук, не мога да го ударя 1 час. Гледай го тук. Къде е засетнал? Между чудовища женета. Има и слайм тук, брат ми се провика.
Но на мен Терария ми харесва много повече. Ето ще поставим тук шорт. Ще поставим тук да им помага. Ето тук сложим едно въже. Само така. Можем да идваме при тоя. И после така да се изкачваме. И така. Само ме страх дали то не може да използва, че има казвам, ще стане лошо. Вижте още тук. Не говоря за ето той, не виждате ето той, майче той е копър. Чухте играта пак е нещо като притча на Майнкрафт, но с много, не това е тимло, но е много с повече неща, по-интересно е. Взех нещо преди малко. Окей. Сега само да видим времето. Гледам нитки. Добре. Тук има леса Хелуин. Хелуин ще го ставим. Не знам къде го ставим. Но в играта, като умееш, за разлика от Майнкрафт, се запазваш айтемите, но не и коинс. Те коинс. Виждате, ето тук. Честно, ето поставим да го бия. Ето тези. Ето това. Copper coin и Silver coin. И ги запазвате. И трябва да намерите това е тесното. Аз не мисля да ги запазвам. Не да ги запазвам и да си ги оставям вкъщи, когато я направим. Охо, джакпот. Така. Тук блокове нямам. Първо. Така. Да взема киркато. Та брадва да махаме за малко. И блокове, ето за блокчета, ето тук шкотата, мога тук да го заберам. И както знаете, в по-старите версии на Майнкрафт можеш да взимаш по 100 няколко блока. По-старите, ма вече на 1.8.7 взимаш само по 64, най-много. Тук може да взимате безкрайност. Според мен 4. Така. Сега да вземем дърта и да го поставяме. Видите. Слагам. Защо? Нищо. Но ето тук пак има нещо всъщност. Така. Ще вземем нашите точурчета. И тук виждаме неприятности. Така че тя ги бия. И... защо си такова точурите, бе? Добре. Тази грешка няма повече да прави. Никога не взимай точ с тебе, когато чупиш. Той ще чупи тази. Добре. Сега. Мога. Вземам тези блокове. Не, малко. Тогава ще копаем. Също няма да копаем. Така. Айде е готово. Имаме 5 блокчета. Дали ще не стигнат? Ще не стигнат. Оп. Даже го прескоча. Взем поия китка и чупя. Имаме някакви гъби. Не са гъбички. В смисъл, нали ги знаете къде са на кожата. И да, това беше от мен за първи епизод на Терария. Харесвайте, абонирайте се за мен и надявам се да ви е харесало и до другия път. Чао!